За малко да се разминеш с мен. Щеш ли да ме оставиш тук, а? Не, щях да се върна след 8 дни. Като цяло, доста зле. Батерията на ключа е доста ниска, парктроника не е щупилка, почти нямаме спирачки, трябва да скочи върху спирачките, че да спрем. Има чесън. Да, има чесън. Не, де лук и чесън. Банана ананас. Oh, this is banana. Банана ананас. Банана на нас. Комбо. Намерихме, ето, тази къща. Сега малко мен контент. Лабораториус. А? Пиратки? What? Но за сега дори само отгоре, като погледнахме, изглежда много яко.